Здравейте, Пичо, и здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Етеотрит Иванов. Днес е събота, вашият най-малко любим ден от седмицата. Защо? Защото е епизода на GameCheck днес в този ден, шестият от седмицата, деня, в който Бог създаде хората преди да си починат. Днес за втори път тук Но вие не знаете, че за втори път, за вас е за първи път. Защо? Ивак, ява за секунда. Да, снимахме епизод с Дук. И от този епизод, стойте, аз ще ви покажа на камерата. Да ви покажа и на вас. За даунлоуд е готов. Да, едните карти са, тук в момента няма карти, защото всичките така са да. Готови. Иначе едните карти вече са готови, т.е. всичко е свалено от тях. Другите са за даунлоуд, т.е. още не са свалени нещата от тях. И е много важно на всяка да го има това нещо, за да се знае кои файлове са свалени, кои не са свалени, защото понякога става така, че нещата изчезват. Като заключение, да, ако гледате този епизод в YouTube, логистиката работи. Да. Ако не го гледате, никой няма да разберете, че логистиката не работи. Бъди първи на бойното поле с G-Rex Panther. Мощна геймърска конфигурация с качествени компоненти от Asus и 3 години гаранция. Ела и избери G-Rex Panther от DesktopBG. Дук, чест и удоволствие за втори път. Мина достатъчно време, за да сме забравили и двамата за какво сме си говорили. Абсолютно не помня нищо, какво се говорим миналия път, то беше преди една година. Повече? Повече даже, да. Сега сме октомври месец. 15 месеца. Нещо такова. А. Повече. Година и 18-17 месеца. Точно. Година и 17 месеца. Не. Сигурен си, не, година и 5 месеца. Точно това искам да кажа. Значи той е такъв 9 to 5 wage cook и аз трябваше да стана много рано днеска в 11 часа. Ами, само ще съм супер. Който както иска, който както се уреди си, аз не мога да бъда като него толкова готин сега. Виж, тук не съм съгласен и с това ще започнем днешния епизод. Искам много набързо да ми разкажеш кой си ти и за какво се бориш на този свят. Ами, казвам се Иван, хората ме знаят в интернет като Дук. В интернета ни се занимавам с стриминг, правя контент за стримари главно, за българския стриминг като цяло. Това ми е, нали, свързано целия контент. Тук там има някакви, нали, други такива неща, които правя, но главно е това. И през другото време се занимавам работата като IT. Това е като цяло. Защо работиш като IT и защо няма компилации? Работа като IT, защото ми харесва, защото това съм учил. Това ми харесва, работа го от както съм на 21. Първо започнах с, нали, стаж като такова сервис деск, ако знаеш какво е. Не. Ми, сервис деска е то, който локалния админ, който додава, нали, лаптопите, клавиатурите, мишките. Нали, това е сервис деска. И после вече, нали, започнах да занимавам и с други неща. Така. Да. И няма видеа, защото просто има няколко причини. Нали, ще започна, нали, с първата, която е, че нямам мотивация, нямам желание да ги правя. Това, което правя, го правя вече чуть-чуть много време. Аз го правя от 2018. Да, 2017. Ти пък много знаеш. Знам. Да. Да, и... Аз съм ти фен. Много голям фен. И съм направил толкова много видеа и аз като нямам, като не ми харесва вече, че този тип контент да го правя аз самия, не ми е интересно, нямам забавление в това, което правя, защото аз го правя, нали, все пак да се, нали, забавлявам и аз, нали, докато правя, нали, самото видео и след като, нали, хората те огледат, това ми доставяше удоволствие. Ама като няма сега и не го правиш. Плюс това, им чувството, че стриминг средата не е същата като преди. Тоест, това, което искам да кажа, че не ми е толкова интересно да гледам. Може би аз съм пораснал или контента се, нали, променил, контента. Обаче не ми е интересно това, което гледам. И не става толкова интересни неща. Може да се правят, нали, видеа. Днеска също има хора, които, нали, продължаваха това, което аз правя, но гледам ги, че и те малко са спрени. Аз... Не знам защо.
Предполагам, че аз имам частично вина за това нещо. Не знам тук дали говоря от позиция на арогантност или авторитет, но аз съм... След като гледах преди... Дори не мога да ти кажа колко време трябва да има половин година за последна компилация на стрим, която не е на Яни Саунда. Заявих категорично, че няма да гледам повече компилации на стрим, защото са отвратителни, защото са само някакви самоцелни простоти за простотията. И за мен това е супер отблъскващо, защото пък имаше един период, може би преди около година, когато... Боже, опитвам се със сета, сещам се със сигурност за Никола Хайпър. Така. Но и още двама души правеха редовно компилации, през лайк, две на месец. И ние Яни? Не, освен Яни. Яни го слагам в друга категория, защото... Освен него и за Никола? Да. Не, Никола и още така. Двама. Никола, ага. Ми, единия е Борислав. А, така, Борислав Ейч. Да. Имаш още един. Георги, може би. Знам, че има и... Георги П. Пиш Георги, който прави, не знам, че смех и друг. Абе, двама-трима души имаше, които правят компилации, които бяха пълни с простотия. Примерно, компилациите, които само да прави, са структурирани. И са смислени. Докато техните компилации хващаха само простотията. И по-малките стримери бяха започнали да правят страшни свинщини. Това го знам. Да, те голяма част от тях ги изпобамваха. Но... Много лошо беше станало положението. Аз заявих, че няма да гледам повече такива компилации и понамаля и обема, който се прави. Аз се сещам с кой говориш, мисля, сещам даже нали, хората, които са. Аз сега няма нали, да ги и казваме. Мога да направим шаут-аут. За Яни, той сега е започна да прави такъв нов тип контент. Да, шоуто на Саунда. Здравейте и добре дошли в шоуто на Саунда. Кобеле, не можахме да измисля нещо по-оригинално, бе. Шоуто на Саунда, брат. Да не спойлваме. Няма да спойлваме. Да, да, шоуто на Саунда е много кажа, интересен формат. Че да ни гледа го и готино, мисля, хареса ми. Но идеята е добра. Прилича ми и на Рел Джо, ако фешиш кой е. Не. Рел Уилям Джонсон. Да. Естествено, от така гледна точка. Някакъв формат, да. Нещо такова, вайпвам и към това нещо. И сега искам да ти задам въпроса. Като един човек, който е проследил развитието на... Така. Twitch в България и хората, които са популярни през различните моменти в Twitch в България. Какво ти липсва в момента? Какво липсва на българския Twitch в момента? Защото, не знам дали си неясно, но в момента е времето, в което никога до сега, през последните лайк 7 години, не е имало по-малко вюери в Twitch, отколкото в момента. Ми не знам за вюерите. Може би същите хора, които си гледат преди са там, но може би няма нови хора. Не мога да кажа. Мисля, това което мисля е, че самия контент се променил и хората не правят нищо ново. Това съм си го говорил и с Ангел Тигъра. Нали той сме говорили по тази тема, е, че хората не правят нищо ново. Правят едно и също, което нали, знаят, че работи като цяло и това е. Нали, тук там някои хора правят различни неща, но главно едно и също. Може би е това. Не знам. Аз не гледам толкова много вече, в смисъл от 7-8 месеца вече не гледам често и като цяло новите неща не ги знам, паш. Не мога да кажа нали точно, но може би е това. И плюс това всички хора вече са в TikTok. Между другото, да. Това е нещо, на което я ще обърна внимание. Short term контентът е много по-вайрал от другия и хората нямат толкова attention span. Не гледат стримове, не гледат дълги видеа, те искат нещо бързо и това е. Абе, още гледат стримове и дълги видеа, да кажа. Гледат, но масово моите хора, даже и старите хора, всички са в TikTok, в Instagram. Така че, скъпи контент креатори и стримери и хора, които правите компилации, работете заедно.
по-добре е да работите заедно, отколкото да не работите заедно. От опит споделям. Иване, сигурно е така. Как минава твоето ежедневие днес? В настоящето. Днес? Не, не конкретно днес, днес, в настоящето. Ами, как да преминава? Хора на работа, излизам навънка, седя някакъв пъти, цъкам игри с, нали, приятели, сега в последно време играя Apex, сега жаза, нали, и CS2. Имам две котки, даже ми на път ти бях казал, че имам една. Така, да. И ти ми каза, абе, знаеш, поземи още една по-добре и си взех още една. И сега по-добре. Да, мисъл, готино е да са две, мисъл, като са две, не са сами. Именно, са сами. Именно, да. А те са си социални животинки. Да, в смисъл, готино. И тя втората е такава клипуха. И е много готино. И да, и ми харесва, така че... Благодаря за този съвет. Защото спомня фичи, когато бяха, нали, тук, ми го каза ти. Да, да. Сега като ми кажеш, аз се срещам. И, в смисъл, хода си насам, натам бях в Прага. На уикенда. Кой е? Концерт на уикенд. А! The Weeknd. Така да. The Weeknd. Да, беше много готино. Аз стига, бе, той е... Човек много, много... Майкъл Джексон на нашето време. Е единствения тенор, който уважаваме Азис. Виж сега, Азис е бог, той е друга да. Категория, разбираш. Не мога, не мога. Значи като пее мъж, трябва звучи като мъж, съжалявам. Дрейк и Уикенд, мога да си ходят там от Канада. Да се оправят. Няма нищо, беше готино. Беше едно такова интересно изживяване, защото никога не съм бил на чак толкова огромен концерт. Нали, тук съм бил на някакви такива групи, но тук у нас е някакво много скъфт положение. Там и да, там си беше огромно. Колко души? 80 хиляди души. 80 хиляди души? Да, беше... Не знам дали се напълни цялото нещо, но си беше огромна работа. На стадион? Да, а на летище. На летище? Имаше... Огромен декор, сигурно 300 метра декор. Да, бе! Да, в смисъл беше страшен декор. Аз мога показа цинки, после огромен... 300 беше... на 300 метра замък. Не. По терен. Беше смисъл на такова метална структура, се едно, нали, на такива сгради от Америка, примерно Empire State, само че срутена от едната страна е такава. Такъв тип беше. Абе, готино беше, готино беше, ако някой ден иска да ходи на уикенда, но той вече майче няма скоро да тива, нали, тук в Европа, може да ходи и да го види, много готино беше. Абе, да ходи да си мялка там в Северна Америка, тук ни не трябва, тук искаме Тони Стораро, нали? Да. Малко като казах Тони Стораро, гледах наскоро, всъщност показвах на някого YouTube рекапа от 2018 година. YouTube? Смисъл, Rewind. Мой или... Твоя, естествено. Твоя. Ага. Гениален. Много липсва това. Ами... Голяма ниша отвори и някой да я запълни. То това е... Значи, че Rewind е от работите, които се правят най-тегаво. Е, да. Това трябва да си направиш списък горе-долу с всичко, което е станало през година. Трябва да си ги гледат, нали, те работи. Тя на малкото, аз тук не гледах много. Трябва да намериш, нали, видеята, да ги да избереш, нали, момента, да го изрежеш и да го навържиш и става много работа. Колко часа, сигурно не помниш, но ако имаш... Rewind ли? Спомня си много добре. Колко? Няколко дни. Няколко дни започвах някъде примерно на обед, нали, или към 2-3 и ставах към 12 часа. Защото... Стабилно 30 часа. Стабилно 30 часа. 30 часа, сигурно ги има, да. И то, да, защото то не е само editing. Ти не можеш само editing, ти го, нали, гледаш го, пак го гледаш, в смисъл, чути, че тук можеш нещо да вкараш пак, защото, нали, аз исках да има всяко ново нещо, в смисъл да не изпусна нещо през тази година. Вече след това, следващите rewind не са толкова детайлни, може би, но този беше, според мен, този, който казваш ти, беше най-добрият според мен. Аз мисля, че този до такава степен се е насадил в общото съзнание на българския контент-еджия. Може би новите не го знаят,
но всеки, който се занимава с това нещо, дори 5 години по-късно го помни яко. Аз лично го показвам като пример за нещо направено много добре. Лично. Ми, много добре, колкото мога толкова. Много сега. Добре. Никой не го беше ще правил това, дойде ми на идеята, викам, трябва да се направим нещо такова. Ето стане бах ти ми има тогава. Да, да. То това беше на идеята, идеята беше нали, да пълно се всякакви нали, мимове, защото нали, точно тогава този rewind, който беше шенилото, беше много зле. Точно него имам предвид, че стана да, този да, Will Smith. Точно, да. И оттам хората започнаха да си правят нали, тяхния rewind. Така. И оттам, нали, дойде и на мен нали, идеята, защото да не направим наш си rewind. А тогава, като PewDiePie моста беше твърде скоро. Да. И го нямаше в rewind. Уф! Уф! Мале. Мале, колко време мина от това? Много време мина, да. Колко? 4 години, 5? Близо 5 години вече. Както и да го гледаш? Почти 5, още не са 5, но са... Да. И без няколко месеца, но видеята включени в този релайн са на повече са, от 5 години. Да, са на повече години. Да, и това ми е много странно, като сещам на някакъв път. Аз кога започнах да правя нали нещо, кога минаха толкова много време. Защото сега има страшно много нови хора, млади хора. Ето, дори не ги познавам кои са. Мале, аз сега, след няколко месеца живот и здраве, ще си празнувам 10-я рожден ден в Twitch. 10-я рожден ден? 10-я. Ево. Това е... Това да го направиш и направо... Achievement. Заеби тая работа. Време ми е за пенсия и на мене. Има още време. Аз че? Си... Знаеш ли, че? Ще бъдеш като Шраут. Той не е казал, че докато вече не може, няма спре. Не, аз нямам такива амбиции, обаче върнах се в Twitch преди точно 2 години. Така. На 9 октомври 21. И от тогава до сега съм най-много full-time content creator, отколкото съм бил през живота си. Винаги съм се занимавал с много странични неща, бизнес и работа и така нататък. В момента до голяма степен всичко е на автопилот и съм на първо място content creator. Искам да ти кажа, че тези 2 години са ми толкова яки. Добро, яки. Да. Има някакви неща в живота ми, които са много ненаред, обаче тази част от работата ми е толкова наред. Ми дава такова щастие и свобода, че не мога да си представиш. Каза, че цъкаш CS2. Впечатление? Ми аз я играх малко онзи ден. Играх и вчера също. А и като цяло не ми харесва много. Не ми харесва в това, че аз съм по олдскул CSG-а и не ми харесва това, че CS2 прилича много на Valorant. Тоест, значи първо, че самото меню са го вече нали, променили, но и самата механика на играта. Тоест, нали, преди имаше спрей патърни, т.е. можеш да спрейваш, можеш това да го мастърнеш, сега вече че все едно няма. Не знам дали е направено нарочно или са сменили целият спрей патърн, обаче не можеш спрейваш, тук главно е тапване, бърстване, т.е. нали, стираш няколко, нали, така. Покручваме и спираш. И някакси не мога да проследя самите патрони, т.е. не ги виждам добре. И някакъв път не знам дали съм убил някой или не. Т.е. Как така не знаеш? Ами, преди можеш ще да видиш ясно, преди да го убиеш, дали ще го убиеш. Разбираш, ама имаш някакво такова... Game Sense, да, докато сега става изведнъж се едно. Поне аз това, което нали съм видял аз. И пикинг адвантича, доколкото то разбрах, това е нали, когато пикваш, ти виждаш човека преди той. Да. Да види тебе. Да. Това го имаш и преди. Как работи това? Еми, когато пикваш, когато нали се покажеш с някой ъгъл, ти виждаш него, преди той да види теб. Но защото модела се рендърва по-късно или защото, не, защото камерата така, е малко изобрил модела? Не, така. Не мога ти кажа. Защо? Добре, а ако се покажеш съвсем малко, той няма ли да те види въобще? Ще те види, но искам да кажа, че това е нали, много малко, примерно 0,5 секунди. Е, половин секунда е супер много. Половин секунда е сега, преди беше по-малко. Ага. А сега са го направили 0,5 секунди.
което е много за мен. Тоест някой може да те убие без да го видиш въобще. Не, не, той ще те види преди, преди да го видиш ти и ще стане преди теб. Е, да, тоест седиш си и умираш. Ти ще го видиш, нали, но просто ще, ще реагира преди тебе. Това е, нали, идеята. Нали, тоест, като пикваш, да имаш по-голям адвантаж. Тоест, това е цено, лошо нещо, според мен. Терористите са все едно... Супер игра. По-добри. Да. Ами да, по-зле. Мисля, от това, което чувате сега, и, играл съм я твърде малко, за да съм го експериментирал аз, но това, което е добро е, нали, е, че съм вкарали примерно така нова ранкинг система, която, нали, така с, нали, премьер играеш, което е банваш, нали, мапове, избираш, нали, мапове, избираш, нали, кой да е цета и те. Все едно играеш Face It, само ще играеш, нали, премьер, имаш, нали, ело, т.е. имаш, нали, ММР. Някакви точки, да. Ама ело система ли е? Ми... Ело система. Не знам. Не знам. В смисъл, колко са високите ранкове? Колко ело са високите ранкове? Ми, мисля, че максимум е 35 000. 35 000, иначе ММР не е ело. Точки. Сигурно е ММР. Може да е по ело формулата. Да, но събираш, нали, точки и това, това ти е реално ранка. Не знам дали има ранк на, кът, на компетитив кът преди. Сигурно ще има, но това е, нали, новото нещо. Да. И е супер пена, окей. Самата да не играе малко по-тежка от CSGO, но това, нали, нормално. Графиката е по-добра. Маповете са една идея по-интересни. В смисъл, нови са, те са направо направени с CS2. И просто трябва да играя малко повече, за да си дам по-така инфо. Но като цяло, за сега не ми харесва толкова. Защото някакси са махнали това, което правеше CSGO готина игра. Тоест, много прилича на Valorant. Не мога да ти го обясна. Не, аз не съм играл Valorant, така че те не мога да ми го обясня. Аз само съм гледал. И много пезе на нея. Дуковице. Така. Искам да ми кажеш, коя е твоята най-любима игра на всички времена? Започваме с първата, така ли? Аз не, мислих, само една. Нали само ти казах, една, че форматът е съвсем друг. Така ли? Да, извинявам се, вече няма топ 5 игри. Само една. Първата игра е, може би, Вещера. И то Witcher 3. Ми е, може би, любимата игра, като си ми е превъртал няколко пъти. С всички експанжени и се пробвал, нали, всичките възможни там версии, нали, интеракшени, които можеш да направиш, нали, всички ендинги. Бил съм и с Йеннифър, и с Трис, и с двете едновременно. Накраята, каква двете, който не го е да не играва. Мисля, играта е на 7 години сигурно вече, но даже може повече. Да е 15 за да мисля, че. Така че да, смисля, това ми е любимата игра. Оттам, нали, се върнах, нали, изиграх първата игра, втората, през карантината бях хъжезнали, нали, такива бъндали с Enhanced Edition-и. Взех си ги тях, вратнах ги, нали, с всички, нали, сейфове, нали, като ги прехвърлих. Бях, аз при това бях, нали, играл двойката, да я бях превъртал. Единичката беше ще много гадна. Когато, нали, излезам, че тя самия геймплей е много дървен. Нали, това е. Но сега, нали, новата версия е по-добра. Минах и нея, минах двойката. Видях, нали, цялата история. Въпреки че единичката няма толкова много общо с другите две. Малко там историята е различна. Но като цял според мен това е най-добрата RPG игра. Има всичко. Диалозите са много добри, историята е добра, механиката, играта е добра. Има много малки работи, ти които мога, нали, да кажа, ще като, нали, забележки, но като цяло е страшно добра игра. Най-голямата забележка на Witcher според мен е 4 букви CDPR. Си, нали? И стига толкова. Но все пак са я направили добра. Не, те са добри, ама едвам. Но не, не. Добри, ама едвам. Fuck Mary Q. Yeah, for 3 series. F-
Fuck, Мери Кюз, за тях трите ли ме? Виж как е шокиран. Е, не знам, смисъл. Of course, Мери Сири, ама тя, нали... аз огледам малко като, нали, от помните на Вещера, забираш, защото когато, нали, играш играта, ти си Вещера. Така. И така, нали, малко имаш по-така, нали, връзка, нали, като дъщеря с Сири. Малко аз никога, не съм приемал, нали, Сири като нещо повече, разбираш. Джой той. Да, така че, може би, Мери Сири, Кил Трис и Фак Енифър. Уважавам. Защото Трис е кучка. Ама пък Енифър е лайф материал. Да, да. И тя е малко, нали... Кучка, да, ама тя е странна. Нищо, тя, тя като изяде един път, че марите ще се знае място по мъжката мъжка. Дук, телефона ти, какъв, какъв е? Телефона ми? Да, телефона ти, какъв телефон имаш ти? Това е iPhone 13. Така. Pro Max. Имам го от една година и 4 месеца, 5 месеца, някъде горе долу. Взех го април, мисля, че. И съм много, много доволен. Нямам забележки, аз преди това съм, винаги съм бил нали, Android user, но откакто взех iPhone, съм вече iPhone user. Тоест, искам да кажа, че харесвам много повече, че iPhone-ите вече. От това, което, нали, вече съм видял от първа ръка. Значи да. Виждам тук Rolex-а, къде е... Това не е Rolex, това е Festina. Но... Абе, какво беше хора, това е Rolex-а, бе? Това вижда се нещо, че зелене, това е модерен, постмодерен Rolex. Аз, буквално, аз го взех само, защото е зелен. Мисъл, те са много, погледнах много, вътре, много в момента. Погледнах, викам, абе, готин е и е с така соларна батерия и викам, взим го. Ай така, даже не питах колко пари е. Отидох и викаме, този искам и си го взех, мисля, хареса ми просто. Много е готин. Но преди имах такъв смарт-уоч и я ти кажа, смарт-уочовете се траш. Слушалки? Не ми хареса. Слушалки, HyperX. HyperX Cloud. Подове нямаш за iPhone-а? А, нямам подове, не. Не, нямам Mac? Подове. iPad? Mac нямам. iPad нямам. Само телефон? Само телефон. За какво ми е Mac? Кажи ми за какво е Mac. Аз имам си PC, имам си неотделен лаптоп, който е, мисля, че Legion, не помня. Бях си го взел в Юно, сета, и като цяло, за какво са ми тези AirPods, които са overpriced, първото което е. Тогава защо ти iPhone? Защото ми харесва. Мисля, иска да го пробвам. Реално, мисля, идеята ми, нали, беше, че никога не съм имал iPhone. Иска да пробвам, нали, iPhone, излезна 13-ката, викам, взимам го сега, искам да го пробвам, нали, Pro Max-а. И това е смисъл. След това не съм си мислил да си взимам, нали, Mac или iPod, iPad или AirPods. Следващият телефон какъв ще бъде? Сигурно iPhone. Добре. Топ едно апа, който използваш на телефона? Определен, не знам, не мога ти кажа. Instagram може би, не знам, чакай. Главно използвам Instagram, Discord, Safari-то, месенджера, на някой път Viber, Netflix, може би Spotify. Да, всяка замисля, може би Spotify, да. Какво слушаш в Spotify? Всичко, братле, аз нямам никакви граници. Нямаш всякакви граници. Тоест, искам да кажа, че съм... Миксира Тони Стараро и Техно. Ами Техно не, значи Техно може някой път да си пусна Техно, но аз Техно повече от половин час не мога да слушам. Не знам. То Техното не се слуша, бе. Това то се трябва. Нали? Абе, като цяло искам да кажа, че съм такъв човек, който нали, слуша всякакъв тип музика. Нямам, нали, някакви граници. Искам да кажа, че в един момент мога да слушам, нали, някакъв пънк рок, хеви, нали, нещо и после мога мен началга. Така се прави, уважавам. Разбираш, ма т.е. Естествено, че не разбира. Да, смисъл. Мога после да мина някакъв трап-рап. Все тази смисъл, зависимост, нали, от муда ми, си пускам нещо, което ми харесва. Мисля, аз според мен няма лоша музика. Има музика, която ти харесва. Освен техно, няма лоша музика. Има музика, която ти допада на теб. Ивак, ти слушаш ли техно? Да. Само те. Верно.
Не знам, техното е много 2005 година. Сега се техно плоче. Плоче? Да, плоче. Винили. Как така? Аре го бил. За първи път чувам такова нещо, да купиш плоча на техно. На техно. За първи път чувам някой да си е взел плочове, плочи на техно. Аз по принцип джичвам хората, които слушат техно. Така ли? Да. Meanwhile. Майн Виле. Майн Виле. Биг шок. Нещо друго ще има ли? Да, естествено. Така. Компютъра ти. Компютъра ми. Макар че ти не стримваш вече. Не стримвам вече, да. Така ми не съм сменял нещо по него от 3 години. Истот нещо, което трябва да сменя е видеокартата, което се замислях скоро, защото аз главно го използвах, нали, за рендеринг. Нали, стримах някакви игри като CSGO и като Minecraft, нали, стримах също. Така да. Но никога не ми е, нали, правил проблем. Видеокартата ми, тя е 1060 и трябваше да е сменал още преди доста време, но сега може би ще дойде сигурно времето, защото са доста по-евтини от колкото преди. А, имаш ли новите видеокарти? Ами халвинга е сега началото на 24-та, така че ами сега е момента. Гледах ги, доста са по-евтини отколкото когато ги гледах преди 2 години. Да, това да, ти казвам, защото сега криптото сигурно пак ще скочи. Mm-hmm. След халвинга. Кой е софтуера, който най-много използваш? Софтуера, който най-много използвам? В момента? Ами аз в момента главно използвам Chrome. Нали, главно нещо браузвам, нещо гледам, не седя толкова много. Аз доскоро не играех толкова много на игри. Преди това, нали, съм използвал главно Vegas за рейтинг. Използвам и Twitch Leecher, който вече не знам, нали, да не може да се ползва, нали, защото аз имам някаква така версия, която никъде не можеш да я намериш вече. Абе, то клипчетата може да се даунлоудва вече. Да, но с, нали, Leecher можеш да твараш, нали, част от някой вода, просто е така, казваш му тук, тука. И сваля го бързо и лесно. Това, нали, бонуса. Не, че не можеш, но има такива сайтове, които просто, нали, слагаш, нека и го сваляш, но сваляш цяла вота с, нали, той апликейшн е по-лесно. Да. Но да, главно не използвам нещо вече толкова често. От време на време, защото аз имам, нали, сега втори канал, който главно не го държа аз даже, един мой Ники. Вилър, да, Ники, Натуралето. Той, нали, качва главно там. От време на време, нали, качвам и аз там. И то, нали, идеята му, нали, беше да качваме някакви такива, нали, интересни неща от на някой стрима. Нали, да не е баш, нали, компилации като преди, ми как стане, нали, нещо интересно, то качваме. Мисля, може и да не, нали, не толкова, нали, интересно, примерно някоя реакция. Това, нали, главно качахме там, но аз не качвам толкова много вече. Но да. Това е така, че не мога ти кажа, може би е хром. Може би е хром, това, което използвам най-ново. Чий ти отговора винаги? Ами, това е истината, сега, какво ти кажа? Социалките, Ванка. Аз искрено вярвам, че ти ще се завърнеш в YouTube и в Twitch в някакъв момент, така че искам да знам твоите социалки, за да те последвам навсякъде. Така, Duke.hs съм в Twitch и в Instagram. В Facebook съм просто Duke, мисля. Аз съм там в Facebook? Страница ми, не знам, мисля просто... Нали, казвам го е така просто. В YouTube каналите ти са... YouTube каналите са ми... Не, те са... Те, мисля, че имам 4 канала, ама рано само един качвам вече. Нали, даже главният канал там не качвам почти. Като цяло на някакви месеци качвам, нали, някакво там видео, ама това е. Идеята ми е, че е трудно да ги помниш и са долу в описанието. Да, смисъл...
може само едни два канала сложиш, мисля, може да... Всичките ще добре. Ти си ги направил като цъкнеш на чанал, за да ти излизат, нали? Да. Професионален ютубър, дами и господа. Много ти благодаря, че отново се отби година и кусор по-късно. Моите най-искрени извинения за това, че запилях по първото видео. И че не успя да види бял свят. Беше много хубаво видео, си спомням. С голямо нетърпение очаквах да се... Интересно беше ми налепа, да, но... И сега беше свърпане добре. Нищо, сега ще снимаме второто. Се притесня. Добре, добре. Вие, дами и господа, отивате, нацъквате всичките социални линкове на Дука и го следвате, за да видите неговото приключение. Той вече не е Minecraft Grassblock, но... Това е дълга история. Вече, да. Това е дълга история. Отидете другата седмица в канала на SmartphoneBG, за да гледате Mainchek, където Дук ще ни разкаже за... За нямам идея за какво. Ще трябва да отидете и да видите. Чест и удоволствие, баткото. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях, Пресофът от Ритиваров. И до скоро. Чао, чао!